Между другото, ако днес стигна 50 абоната, знам този скин на абсолютно рандом човек, само който трябва да напишете долу. Ето къде го е сложил живота. Тошко, я ела да видиш нещо. Айде бе, нито дженерала. Идвай да видиш нещо. Ми нормално. Той го застреля последен. Толкова ли не разбираш от тази сега? Няма да мокне. Като ти не разбираш, няма да мокне. Ей, кой сега говори, като го илачи? Само мокни и се насери. Аз си пускам друг стрим. Що бе? Що ме спря стрима, бе? Аз си пускам един такова, с футбол. Жребия за Лига Европа. Защо бе? Футбол ли ти е по-важен от мене, бе? Футбол ли ти е по-важен от мене, бе? Що за коля? По-интересно е. Да, не е честно. Settings, test subscriber. Ето как ще изглежда, ако някой се сабскрайбне. Ето как ще изглежда. Много яко, нали? Не. Аз съм се старал, бе, да ги търся тия работи, да намеря кое ще е много яко, а ти ми викаш не. Не, не, не. Абе, не. Иван, много си трябва. Хайде, чао. Пускам си матч. Какъв матч, бе? Барса. Какъв? Барса. Какъв Барса, бе? Ще се Барса бръснеш ли? срещу Рейнс. Виж аз какво правя. Виж. И колко да изчезва, бе? Айде го. Аз вече виждам звездите. Ама чакай, трябва да се обърна към тебе, не мога и така с гръб да си бягам сам. Аз мисля, че тая нагоре още да се качвам. Ама аз да не те виждам, човек. Що лесно, бе? Ай, кажи що. Защото си нечестен. Бас се сърдит дете. Не съм сърдит, защото си дете. Казва се дете, не е Какво дете. съм ти правил, бе? Само стоиш зад мен и ми даваш един изстрел да направя. Как, бе? Само зад мен стоиш, не е честно. Аз съм виновен. Бачак за поне 50 пъти ти пак не успявам да отсеш. Аз съм виновен, че ти може да отсеш. Не. Затова? Не, защото стоиш зад мене. Това е целта. Аз как по друг начин да добя? Ай, кажи ми. Ракетите зад мен ли стоят? Да. Не трябва, аз ти казах да започнем един към друг да отиваме. А не един Не, зад не друг. ще го каза. Казах го. Щом така сме Като не помниш, като не помниш колкото хард диск от 1995 година, само 1 мегабайт. О, боже мой. Ще си нечестен. Аз съм ти нечестен. Да. Аз съм ти нечестен. Мгм. О, боже мой. Еми като съм ти нечестен, Добре, аре чао. айде чао, щом се беше много интересно. Аз ти казах, че така е. Това ми са много Айде, интересни. пускай си. Айде чао. Айде чао. Айде, пускай. Ами това ще бъде от днешния стрим. Надявам се да ви е харесал и да лайк